Госпожо, бихте ли се представили? От град Павликени сме. Как се казваш? Маргарита Ивайлова. Лекували сме едно момченце. Да, сина ми е на... сега е на 9 години. Така. Получаваше и непетна по тялото. Навсякъде посиняваха. И не можехме никъде да го излекуваме. Ходили ли сте при лекари? Да, лежахме по цели месеци вече по доктори, по болници. Не можаха да ни разбират. С месеци сте лежали? Да, с месеци сме лежали в болница. Не можаха да открият какво е. Чухме за вас. Колко години го носи това нещо той? Еми някъде 3-4 месеца го носихме това нещо. 3-4 месеца да. Го носихме това. И не можехме да го излекуваме. Дойдохте при мен? Да. Дойдохме благодарение на вас. Дадохте ни едни билки, изписахте, направихте ги. И след 10 дена детето напълно се оправи и до сега нямаме вече нищо. Колко време мина от това? Еми, вече 2 години и половина. Няма проблем. Нямаме проблеми и сме много доволни от вас.